Здравейте! Както разбрахте, днес ще ви разказвам малко повече за това как работи мозъка, как мислим и как това се отразява на решенията, които взимаме, специално на решението да имаме дете. Преди да започна обаче, искам да си направим един социален експеримент с ваша помощ. Това, което ще направя, е да ви задам три въпроса. Един свързан с настоящето, един свързан с бъдещето, един свързан с миналото. Можете да отговаряте с вдигане на ръка. Готови ли сте? Виждам, че кимвате утвърдително. Въпрос номер едно. Колко от вас в момента имат дете? Няма вдигнати ръци. Окей. Въпрос свързан с бъдещето. Колко от вас са абсолютно окей с идеята, ако им кажат от днес след 9 месеца, ще имате дете? Окей. Имахме един, престрашил се. Това бяха въпросите за настоящето и бъдещето. Въпрос номер 3, свързан с миналото. Родителите ви, когато са били на годините, на които сте вие в момента, колко от тях вече са имали дете? Да. Тук вече повече хора вдигат ръка. Именно поради тази причина си мисля, че нещо се е променило. Очевидно, света се е променил в сравнение с това как са живели нашите родители, как са живели техните родители. Но нещо друго също се е променило. Ще видим какво след малко. Нека започнем преди това с малко статистика. Няма да ви оттекчавам. Тъй като, както обявих, аз изследвам проблемите на раждаемостта в Европа основно, като съм се концентрирал върху три държави, Дания, България и Италия, където има и маркетингови комуникации, насочени към насърчаване на раждаемостта. И ми е много интересно, бебе номер едно, кога се появява в семейството, т.е. това е първото дете, което се ражда в семейството, във всяка една от тези държави. Ако вземем 1996 година, ще видим, че според Евростат, средната възраст, на която се ражда първото дете в семейството, средната възраст на майката на това дете, е съответно 27,5, 22,5 и 28,2 за Италия. Това е първата година, за която има данни и за трите държави, за да можем да ги сравняваме помежду им. Сега, превъртаме лентата 20 години напред, 2016 година, последната година, за която има данни за трите държави, и виждаме, че има покачване на средната възраст, на която се ражда първото дете в дадено семейство. Средната възраст, на която е майката на това дете. Особено покачване забелязваме в България, където това са почти 4 години. Тоест, то предучилищно ще трябва да тръгва детето и на училище да тръгва, но още не се е родило, нали? Ако го сравним с преди 20 години, с ситуацията, която е била преди 20 години. И това е интересно, защото показва, че нещо около нас се е променило. Нещо в света, в който живеем, се е променило. Тук не го оценяваме, не казваме, че е лошо или добро, просто констатираме, че има някаква промяна, която се случва. Друга промяна, която се случва, това е процентното нарастване на населението в световен мащаб за една година. Това, което се вижда, е, че преди е нараствало и спадало, нараствало, спадало. Фън факт, но не е фън, а по-скоро тъжен. Този огромен спад, тук, който се вижда, е благодарение на едни социални политики на Мао в Китай, където от глад умира 30 милиона души, което се отразява неимоверно на целия свят. След това големия връх горе са бейби бумарите, където заради война, къде по други причини се раждат много деца. И след това вече имаме спадове и върхове. И след това имаме една проекция, която показва, че въпреки че имаме проблем с прекаленото населване на Земята, ние сме се заели да се справим с него. Вървят натам нещата, все по-малко и по-малко и по-малко нараства населението. Сега да ви кажа, няма нужда да се притеснявате, няма да изчезнем изведнъж. 1% нарастване на населението
означава на година, че са родили около 86 милиона души. Тоест достатъчна бройка и ще ни има още дълги години. Но, очевидно нещо се променя, както казах вече. И променят се външните фактори, променя се света, в който живеем, променят се политиките, в които живеем, общественото положение на хората се изменя. Но според мен това води или е предшествано от една промяна, която се случва на друго място. Случва се в нашите глави, в начина по който нашия мозък реагира, когато си мисли за дадени неща или когато иска да взима решения. Представете си, че тук има картинка на мозък. Който мозък има две системи. Ще ви разкажа първо за система 1 и след това за система 2. Система 1 е изключително автоматична, хиперактивна, емоционална. Това е като един постоянен снапчат на света около нас, може да си го представите, който постоянно реагира на всякакви стимули и много обича да не влага прекалено много усилия. В смисъл, вижда нещо, веднага търси асоциация, някакъв предишен опит, намира решение и продължава нататък. Система номер 2, от друга страна, е бавна, смятаща, преценяваща. Тя е тази, която се занимава, която се включва, като трябва да преценим, да пресметнем колко е 252 по 252, примерно. Система номер 1 обикновено няма шорткът за тая задача. И тогава система номер 2 се включва, дава всичко от себе си и пресмята. 63504, ако искате да знаете отговора. В случай, че се чуди система номер 1, вече има шорткът. Ще представим система номер 1 като това детенце, което е шокирано от света наоколо и постоянно дава сигнал, че нещо се случва. Система номер 2 е този симпатяга, който стои с сметките, мързеливо чака и ако е съгласен с това, което система номер 1 е казала, не си дава зор въобще да участва в решението. Интересното е, че ние сме свикнали да се асоциираме именно с система номер 2. Това е нашето рационално аз. Ние сме свикнали да се възприемаме като рационални създания, които пресмятат, изчисляват, взимат решения, базирани на много премисляне. Но оказва се, хората са провели доста изследвания по темата, че всъщност в повечето случаи решението се взима от нашето емоционално аз. От това, което си носим още от времето на приматите. Това е, което реагира първосигнално. И ако сигнала е достатъчно валидно изглеждащ, нашето рационално аз само казва, да, окей, всичко е точно, действай. За да ви го представя с нагледно. Има пожар. Система 1 реагира с шок и паника. И знае, пожар, опасно, трябва да избягаме. Бягаме по възможно най-бързия начин. Дава сигнал за опасност. Система номер 2 казва точно така, пожара е опасно, сега изчисляваме или тежаме по стълбите, или скачаме през прозореца, кое ще е по-бързо. Спасяваме се от пожара. Двете системи работят в унисон. Система 1 казва какъв е стимул и какво се случва, има опасност. Система 2 казва точно така, има опасност, действаме веднага. Какво се случва обаче, ако има една поничка на масата? И трябва да решим дали да изядем поничката. Поничката е вкусна. И система номер 1 казва, изяж поничката. Това е най-логичното нещо на света. Отиваш, взимаш и изяждаш поничката. Обаче система номер 2, която е натрупала опит и знае какво е здравословно хранене, здравословен начин на живот, казва, стой. Тя тая поничка, знаеш ли колко калории има в нея? Тези калории, знаеш ли къде отиват след това? Ти пропускаш фитнес трети път тази седмица. Лош холестерол. Може би е по-добре да не изяждаш поничката. Разбира се, има два изхода от въпросната ситуация. В първия случай,
Система 1 въобще не обръща внимание на аргументите на система 2 и изяждаме поничката. Само че тези аргументи вече са се появили някъде в главата ни. И във втория случай, система 2 успява да отхвърли предложението на система 1 и поничката остава неизядена, поне за сега. Не се знае след малко какво ще се случи. И като имаме представа как работят двете системи, как си взаимодействат една с друга, това, което на мен ми е интересно, е какво се случва, ако вместо пожар и поничка става въпрос за дете, за идеята да имаш дете. Мисля си, че по времето на нашите родители и на родителите им, детето е било по-скоро пожар. Детето е било идея, за която двете системи работят в унисон. Защото тогава е било много по-прието и много по-натурално и въобще това е бил начинът, по който се случват нещата. Достигаш определена възраст, следващото важно решение е да намериш за кого ще се омъжиш или ожениш и тази година булка, до година люлка. Обикновено детето става факт. Какво се случва в днешно време, според мен? Детето е по-скоро поничка. Идеята за дете поражда много повече въпроси, отколкото е пораждала в миналото. Значи система 1 казва, би дете, дали не искаме дете? Система номер 2 вари сметалото и почва. Средно образование имаш ли? Имаш, окей. Ама само със средно, може би поне висше трябва. Нали, това са още няколко години, ще се справиш. След това трябва да си намериш работа. Добре платена работа, защото дете не се гледа евтино. Сега, за да е добре платена работата, в днешно време е добре да имаш международен опит. Значи трябва и малко да попътуваш, по възможност стаж някъде в чужбина да направиш. Това ще отнеме някакво време, нали? От друга страна, ти хубаво сега имаш си приятел или приятелка, ама на семейни начала ли ще живеете? Къде ще живеете? Ти ще гледаш детето, той или тя ще работи. Въобще толкова много въпроси, на които система номер 2 се опитва да намери решение и отговор, се зараждат при идеята за дете, че тя по-скоро казва стоп, нека изчакаме, нека имаме яснота поне за част от отговорите и след това ще видим какво ще се случи. Ще направим сметката пак, примерно, като завършиш бакалавър, тогава пак ще сметнем и ще преценим как стоят нещата. И така, всъщност, идеята за дете преди години е била по-скоро позитивно конотирана. Тоест, тя е била свързана с неща или с асоциации. Връзките към тая идея са били по-скоро позитивни. Било е нещо, което е нормално да се случи, което се очаква да се случи, което е естествено да се случи. И система номер 2 не е имала причина в повечето от случаите да реагира така предпазливо. Това, което се случва сега, обаче, е, че идеята за дете е, негативно би било силна дума, но свързана с много повече неясноти, много повече стрес, много повече несигурност, много повече сметки, които трябва да бъдат изрешени и задачи, преди да успеем, преди да си позволим да подходим към нея. Това е, което се е променило в начина, по който тази идея се възприема от нашия мозък. Разбира се, тази промяна е повлияна от много, много, много различни фактори. Откъде ми е хрумнала тази идея? От факта, че изследвайки маркетинговите комуникации, които се занимават с насърчаване на раждаемостта в различните държави, там където успяват да обвържат идеята за дете с идея, която е изключително позитивно конотирана в днешния свят, каквато, например, идеята за пътуване, да пътуваш в чужбина, да натрупаш опит, да се запознаеш с различни култури, да станеш повече от това, което си, да имаш приятели по целия свят. Тези маркетингови комуникации се увечават с много по-голям успех от тези, които
подхождат по-традиционно към идеята за дете, а т.е. това е природното, това е натуралното, това е естественото, което следва да се случи в твоя живот. И защо ви разказвам всичко това? Както казах и в началото, не е за да осъждаме кога, кой трябва да има дете и дали е по-добре по-рано или по-късно. Когато се чувстваш готов и системите работят в унисон и двете кажат да, тогава мисля, че е най-добрият момент. Просто ми се ще да имаме предвид, че решенията, които взимаме, не са чак толкова рационални, колкото сме свикнали да смятаме. И да знаем, че там има една емоционална част от нас, която се включва в много повече от случаите и която всъщност определя това какво решение ще вземем. А разбира се, всяко решение води след себе си своите последици. Благодаря.